Драган Михайлович. Това обаче не е новина. Не се слави с кой знае каква динамика в своите действия. Драган Михайлович, който условно кара втория си период в Левски, макар и прекъсването да бе доста малко. Сега Виктор Попов с добро захождане зад Родриго Вилела. Топката крайна сметка стига до Пламен Андреев. Въпреки претенциите към Волен Чинков за умишлено връщане назад. Кръстев. Сега възможност за Илиан Стефанов в наказателното поле. Това ще е автогол и 1-0 за Левски. Иван Дилгеров с много сериозни претенции към Чинков, които надали ще бъдат уважени. Резултатът е открит след това отиграване на Стефанов в наказателното поле на моряците. Загуба на концентрация от хората на Илиан Илиев. Чинков ще бъде обграден от почти всички футболисти в електриково-зелено, докато трибуните на стадион Георги Аспарухов празнуват още един гол, който ще бъде много внимателно разгледан. Чудесен пас на Миланов към Стефанов. Колебанията у Живко Атанасов тук дали да затваря своя съперник или да остави тази функция на Димов. Неразбирателство. Топката се удари в коляното на Димов и спира в мрежата на Дилгеров, който получава поредния жълт картон. Е, стана въпрос по-рано за огромния брой футболисти на Черно море, които са преминали в един или друг етап от своята кариера през стадион Георги Аспарухов. Един от тях, Даниел Димов, имаше мал шанса да застане на пътя на топката при това центриране на Илиан Стефанов.